the f- ah, there you go. То скав... Убил го. Май скав бос това. Не си го убил. Не. Виждам го. Репортира ли са къде е? Човекът моят камък го няма, беше на дървото. От другата страна камъка е, виждам го. Бро, от моята страна камъка беше, вътре си. Да, е, и ти стрелна и той изтича от другата страна. Това не е сериозно. На моя екран въобще не мърна човек. Пиче,